Здравейте! Продължавайки темата за PDD, която започнахме в предишното ни видео, днес ви представяме изключително любопитни записи, които изтекоха в интернет. Те съдържат телефонен разговор между Диди и сина му Кинг, проведен докато Диди е в затвора. Според наличната информация, този запис е направен преди около месец, малко преди, на Диди да бъде отказана възможността за освобождаване под гаранция. Предварително се извиняваме за качеството на звука на моменти, е трудно да се разбере съдържанието на разговора. Не можем да гарантираме автентичността на записа, въпреки че специалисти твърдят, че е легитимен, с оглед на съвременните възможности на изкуствения интелект. Е трудно да бъдем напълно сигурни. Опитахме се да преведем разговора на български език. Извиняваме се, ако има неточности, тъй като се използват много жаргонни думи и записът съдържа странични шумове, които затрудняват разбирането на диалога. Do not entertain none of this nonsense and nothing over the phone. Едва ли има нужда допълнително да разясняваме контекста на казаното. Очевидно, Диди предупреждава сина си да внимава какво говори по телефона, защото всичко се подслушва. I'm gonna need you to get rid of all the leftover pizza boxes. The what? All the boxes left over from the pizza. All the boxes. Едва ли някой вярва, че в разговора става въпрос за кутии от пица. Истината е, че интерпретациите могат да са много. Има теории, че кутия от пица е кодово име за непълнолетни лица. Други смятат, че става въпрос за документи или записи. Каквато и да е истината, при всички положения става въпрос за отърваване от нещо уличаващо, което Диди не иска да излиза на бял свят. Okay. Make sure you recycle the plastic like we talked about. Спекулира се, че под рециклиране на пластмаса се има предвид да се унищожат USB и други носители на информация. Jay, reach out yet? Nah, Bob. He ghosting. What the f*** is this motherfucker doing? These things sweet now because I'm in here. It's all good. You about to get out on bail. От казаното става ясно, че този запис е направен преди повече от месец, защото към днешна дата знаем, че на PDD е отказана гаранция вече 3 пъти. Много спекулации има около това, кой е въпросният Джей, за който се говори в разговора. В публичното пространство е известно колко са близки Диди и Джей-Зи. И е изключително странно, че той не е казал и дума по отношение на всички обвинения към приятеля му и бизнес партньор. Покрил се е и е по-нисък от тревата. Поведението му резонира много точно с разговора между Диди и Кинг и насочва именно към него. Everybody out there quiet as a motherfucker, huh? Yeah. Yeah, exactly. We gonna let them have their little fun, but I'm still gonna have the last laugh. От седмици в медиите се коментира как всички, които доскоро бяха приятели с Диди, към този момент мълчат. Много малко са известните личности, които изказаха мнение и осъдиха Диди. Изглежда, че никой не иска да се набива на очи и всички са се покрили. Дали това е, защото Диди има компрометиращи материали за тях или просто нямат мнение по въпроса, ще оставим да прецените на вас. Now, hey yo, check this out. Need you to reach out to the producer. Let these motherfuckers know there's a release date for that new Netflix movie. Alright, Pop. It's crazy right now. Това е, може би, най-криптичният запис от всички. Интерпретациите са много. Кой е продуцентът, за който се говори? Дали е Клайв Дейвис, който знаем е ментор на Диди? И като цяло дали това е някаква заплаха? Можем само да гадаем. Друго предположение е, че се говори за предстоящия филм за PDD на Netflix, който е продуциран от 50 Cent. About all these lawsuits, though, Pop. Ain't none of them getting shit. I ain't worth nothing. Ain't got shit in my name anyway. Don't even worry about it. Bunch of money hungry bitches and shit. Преди няколко седмици Тони Бъзби, адвокат от Тексас, обяви, че поема 120 клиента, които обвиняват PDD в сексуален тормоз и насилие. Сред обвинителите има и 25 лица, които към момента на престъпленията са били непълнолетни. До този момент вече 14 от делата са факт.
По наше мнение, именно за тези дела говорят Диди и синът му. От чутото изглежда, че рапърът не се е притеснил особено. От години се говори, че или е в лошо финансово положение, или повечето му средства са в офшорни сметки, което частично се потвърждава и в разговора. Justin said, what should he do about his whip, though? Man, the fuck is you talking about? You don't see this shit I'm dealing with right now? I know, Bob. I told his stupid Hey, yo, ass. check this out. Tell his light-skinned ass to go make a club appearance or something. Motherfucker, make some money. You 30 years old and shit. Pay your own fucking car. Hey. Въпросният Джастин, за когото се говори в разговора, е другия син на Диди – Джастин Компс. Не твърде отдавна от Порше обявиха, че ще съдят сина на рапъра заради просрочени вноски по Бентлито му, които само за 2022 година са в размер на около $170 000. Изглежда обаче, че нарцисизма и егоизма се предава в семейството. Защо иначе Джастин би занимавал с колата си баща си, който е потънал в дела и твърде вероятно няма да излезе от затвора до края на живота си? В разговора се засяга и една друга често срещана практика при звездите и инфлуенсърите. Клубовете и ресторантите плащат на такива личности, за да посещават обектите им, защото те привличат много хора със себе си и предизвикват интерес към съответното заведение. Drop some music. I'm about to drop a new track this week. They're gonna want to hear what my sound like. Man, we're not doing that shit. Y'all need to stay quiet. I could rap though. We got attention right now. And just do what the I told you to do. And don't forget about the list. Make sure that shit is fucking signed. Alright. Изглежда, че Кинг Компс все пак е послушал баща си, защото по наша информация през последния месец няма пусната от него песен на пазара. Колкото до списъка, за който се говори в края на разговора, предполагаме, че става въпрос за така наречените NDA споразумения, които Диди е изисквал от много от жертвите си и като цяло от хора, които се посещавали събитията му. Подписвайки такъв документ, практически се съгласяваш, че няма да разкриеш нищо от видяното и чутото. Това беше всичко от нас. Ако материалът ви е харесал, моля харесайте това видео и се присъединете към канала ни.